Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще правим нещо, което не бяхме правили от наистина дълго време. Именно едни мини игри, които са ви доста познати, този път обаче са с нови имена и по-точно нов сървър с нов собственик и така нататък. Като цяло, ако следите Facebook стримовете ми, ще знаете вече. Освен това, като говоря за тях, днес отново в 16.00 съм отжила Facebook страницата ми, линк към която ще може да откриете най-горе в описанието. И разбира се, ако искате още епизоди на GTA, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме! Значи, щом не помня, бил пиян. Денката... Да, възможно. Денката по принцип не помни. Не е проблема, че е бил пиян, той по принцип не помни. Така. О, брат, какви са тия бомби, бе? Аз това се чудо. Ау! Това ще боли. Един вече падна под мапа. Майко, тука ще ми се завие свят. Шорт, искаш да те блъсна? Не дай. Не знам, ама блъснах някой друг. Бомба, бегай. Добре, тука определено мапа е... Страшничък направо, бих казал. Да, мога панеш от... Бум! Някой точно зад мен е гръмна. Денката е гръмна. Да! Лелей! Майко, как оцелях! Благодаря. С квико ли сте? Аз взех парагона. Мънки пенца, предаде на някой точно пред мен. Бум! Обваряли! Да, знам, че нямам батерия. Предаде ми е без да ме пипа, шорти, лети, лети! Идеят отговори ос. Чао? Как ми я даде, бе, не си ме пипнал? Заповядай! Ти не си ме пипнал, ало! Не, на моя кън те пипнах! Аха! Вие в Пазарджик ги фърнате от третия етаж! Не, бе! Да! Да, Кюстендил... Да не ти казвам от Кюстендил номера, откъде сваляме? Да не ти казвам... Нищо не ми купи. Ти не си жена, като станеш жена тогава. Ами аз не харесвам подаръците, така че съм по-съгласна. Нали има тортичка? Така, ние я донесохме. Е са, няма значение кой е донесъл, нали си Ала? А, преди малко вика баба ми тук донесе една торта. Нали баба я взе тази торта? Не, а, е супер. И за мен. Сега си сложа една перука, спокойно ще обърна пола. Това не е добре. Що? Не знам. Ще правя hot bat стримове. И какво правя? По-бански. Си гледах на телефона. Тия стримове са топ. Да малко фръкна това. Ема то на кой лайв да говоря? Той там е на лайв. Аз мисля, че това го печеля. Ти ли е? Не сме гайд. Същия. Добре бе, на моя екран правиш съвсем друго нещо. Не, брат, на мой екран продължи надясно! Аз се върна и аз се предавах на друг. Това не е честно сега. Добре, Шорти умря, най-после. Да. Кончо може ли чайче? След малко отивам да си напълня. Аз съм бомба. Дано гръмне в тебе. Мерси. Няма. Даре ми я без да ме пипа! Сиганин! Други лайф се излучва във Facebook. Така. Търтела се опита. Търтела се опита да ми я даде, обаче не му се получи. Бате, защо се на мен? О, ти петуинал. Няма такова нещо. Не знам, възможно е, аз не го... Аз мога да играя. Не можеш. Айде, бягай, Васко! Споко, шефе! Нормал. Yes, бе! Имаш 15 секунди да оцелееш. Бягай, Васко. Не си. Човек, на мен двамата ми лагват. Ми запознахме се по много странен начин. Той беше на дискотека. Тихо, че печеля, бе! И се запознахме баш на днешния ден. Мачкай! При 2 години. Айде! И той беше... Да, верно, днеска правим двугодишнина. Да, а те с брат ми скоро направиха една година. Да, нашата двугодишнина е днес. 2 секунди, just combine them. Oh, fuck, the game's starting. Alright, well at least I got to keep on there for next time.
Мали, качамак, качамак. Ох! Синьо? Не! Денката! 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 Подай ма си, ле! Мали! Това къде го изпратих? Зелено? Що го направи това па ден? Умри бе! Не успях да го убия. Беше ме страх да не десинкне. А, имам още по-хубави снимки. Брат, само 15 човека. Маре, как? Десинква, умирай. Джон Уик, здравей, ще те убия и тебе. Не го взех. То бич ме Димон, драго. Розовко? What the fuck? Моле! What the? Това ме трябва, брат. Само как ме беше изкарал. И той ще ме изкара, защото моята кола се качи върху неговата, дето е 3 метра висока. А така, умри. Зъхна. Бързи е такава. Биго. Умря ли? Ах ти. И какво като имаш буст? Брат, какво става? Десинквам яко. Умри! Чакай ме, не бе! Айде, изи! Изи! Лека! Започвал си да ме гледаш от 10 годишен, а сега си на 16 и ти е странно. Тихо, че минаха почти 10 години, аз започвах на 14, а вече съм почти на 24. На 23 съм. Значи, точно след месец и 2 дни празнувам 9 години от качването на първия ми клип. 9 години, да, това е 2013 декември месец. Не, април. Не, януар, Как април, бе? За кое говориш? За рождения ми ден или за първия клип? За първия клип, рождения ти ден го знам много добре. 10 април ми е първия клип, 2013. 2013, 10 по DD. Да. В смисъл, времето маняк замина. Добре, този го пипнах и умря веднага. Този го пипнах и не умря веднага. Девай, десинка. Добре дошъл. От стария сървър. Е, това е от 5M, това е от 5M, това не е от сървъра. 2017 година. И в ролплея знаете, че десинква. Гледам... Мале, тая класа задно. Сега какво правим? А сега какво правим? Моля да се респауна. Не знам, пробай. Не мога. Някой трябва да ме блъсне. Къде си, ела? Дай, ти го блъсна. Бе, тия двамата ме пинаха. Помост! Седи си там стъкна, паднах. Няма проблеми, седи си там. Добре. Оправих се. Убих го. Ника ти за GTA, еди кой си. Тука е сървър и няма нужда от покана, трябва сам да влезеш. Само казвам. Бегай. Няма да можем да ви убием. Футболист за един български или... Аз българския футбол, давно съм спрял да го следя. Ах. Добре, този се предсака. Има някои червени номера, но това червени имена и ме бъркат. Здравей, ти си от TikTok. Добре дошъл. Да, има и червени коли също така. Да, и колите и всичко. Този трябва да го хвана. Аха. Брат, техните коли завиват по-добре. По принцип да. What? Е, не. Опа. Оу, шит. Имаме минута, трябва да ги хванем. Двама са. Да, бе, знам. Брат, аз дигам толкова много нива, че... Той е май умря. И за 3 игри ще дигнеш макс левел.
Аз съм макс левел, то не ми, аз не получавам реално XP на, за нива, получавам XP за колата. Иначе на другото ми пише макс левел. Е, виж ми на стрима, като натисна за ми пише макс левел. Бъгнах. Добре, това ми помогна. Давай, тя, давай, биги. Та няма да го пресрещат като хората. Аре, да, някой да го засече! Да. Аз го засякох. Айде, мачкай! Тук стой се петака. Изтресих го. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Аз мисля, че се справих добре. Имаме още кадри, които обаче ще бъдат излъчени и по-нататъка. Надявам се и вие да имате желание да ги видите. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, знаете какво да направите. Да се абонирате и камбанчицата, за да ви дрънка телефона, когато качвам видеа. И благодаря ви, че гледахте. Ще се видим утре в 16:00. Бай-бай!